Медицински университет Варна получи като дарение 3D прототипиращ принтер от фирма Декори. Тази специализирана техника е сравнително отскоро на пазара. На Запад изявен интерес към тях се отчита в образованието, предимно технически, архитектурни и медицински университети. Тези принтери работят с биоразградими материали и успешно приложими в създаване на прототипи на играчки, сувенири и импланти. От Йордан Ангелов и Георги Толев от Декори ще научим повече за характеристиките и възможностите на този вид принтери, както и защо изборът на фирмата им се спря точно на Медицински университет Варна сред останалите медицински университети в страната. Защо избрахме Варненски университет, Медицински университет? Тъй като смятаме, че новите технологии, изобщо технологиите, които са измислени, трябва да влиза все повече и повече в образованието. В Германия преди 5 години, когато те са изобретили, когато са тръгнали да произвеждат принтери, първите им клиенти и първите неща, които са тръгнали да правят, е да дарят в университети и в училища 3D принтерите. Тъй като да може младите студенти да се образоват, да се учат и да виждат новите технологии. И поради тази причина ние решихме първо да тръгнем в образованието и да може да навлизат новите технологии в образованието. Медицински университет Варна го избрахме, тъй като смятаме, че Варненски медицински университет навлизат най-бързо новите технологии, че е един от добре развитите университети в България. Медицината е нещо, което трябва да се подпомага, трябва да се развива, все повече нови неща трябва да навлизат, тъй като това е най-ценното, все пак това е здравето на хората и смятаме, че новите неща първо там трябва да тръгват. Технологията на 3D принтерите за колко време съществува и за колко време е навлязла в реално употреба? Технологията съществува от близо 10 години и първоначално технологията се е ползвала в космически совалки. Те там са имали нужда от принтиране на дадени неща. Т.е. не е нужда от принтиране, за да отиде совалка, за прищупване на нещо или за доставка на дадени неща, коства изключително много пари на нас и на всички доставчици, за да изпратят цяла совалка. И поради тази причина е измислен 3D принтирането и 3D принтера и то се ползва в началото в космически совалки. В по-масово, т.е. сред фирми за прототипиране, за медицината и така нататък, мисля, че е от около 7-8 години някъде. Да, започва така да навлиза вече в реалния бизнес, да се използва, развиват се различни технологии, като основната технология това е слой по слой, когато се изгражда даден елемент и започват като първоначални тестове с доказано двата най-добри материала, така наречените термопластични, това е така наречена пластмаса, която е в две разновидности, IBS и PLA, като едната е на нефтена основа, другата на органична, изгражда се от царевица или от тръстика. Оттам започват тестовете и вече в различните сфери, къде може да е полезен. 3D принтирането в последните 2 години се развива изключително бурно. Почти няма област, където да не се прилага. Конкретно в медицината е доказано, че в последните години навлиза доста бързо. Произвеждат се и биоразградими продукти, които се прилагат за изготвяне на протези, на импланти, използва се също така в стоматологията, в денталната медицина. Също така студентите на Запад го ползват за симулации, така наречените в хирургията, примерно да кажем някаква мозъчна операция, някакъв мозъчен тумор и преди да се направи действително самата операция, се правят прототипи на органите и се симулира самата операция. Тази машина конкретно може с два материала, които са пластмаси. Един е биоразградим, PLA, който е на органична основа и изградена от тръстика или царевица. Той е приложим в храни, домовкусовете и в медицината също го използват. А другия материал е IBS. Това е пластмасата, която са лего играчките, пластмасовите части в колите. Мисля, стандартната си пластмаса. Тя е на нефтена основа и на по-висок градус е
екструдира. Възможностите, които 3D принтерите предлагат, очевидно са много, но нека не забравяме, че преди всичко те работят с биоразградими материали, които подлежат на рециклиране. Съвсем скоро на пазара трябва да се появи и новата разработка на 3D принтер с 2 глави, което ще позволи смесване на 2 цвята материал.